Необичайно явление беше заснето от охранителна камера в Исперих. Местните хора вече говорят за НЛО. Репортаж на кореспондентите ни от Разград. На няколко пъти през последните седмици алармата в тази автомивка се задействала през нощта. Пристигналите на място служители от СОТ обаче установили, че никой не е опитвал да влезе в сградата. Поставили камери. И още първата сутрин всички били изненадани. Значи идва СОТ-а сутринта и искат да видят някакъв запис, нещо мърдало в мивката в 2 без 15. И пуснах им записа и се вижда как една бяла светеща фигура минава през мивката точно за 10 секунди и излиза през стената. Влиза през стената и излиза през стената. Фигурата е елипсовидна, дълга около 20 см. Любопитните кадри стават хит в града. Обсъжданите версии са от прилеп, през кръстци до НЛО. Не, за извънземни, не. Това нещо не. Значи, прилеп по-вероятно да е. Но извънземни... Да, ама прилепите така светят ли? Казах, не мога да кажа нищо повече по въпроса. Значи, аз си отговарям за моята работа. Не знам на какво се дължи, може би, защото и гробища са близо, сега може и да си втълпяваме, ама може и да е душа. Извънземни всичко може да е. Интересно е. Ма не е страшно. Не. Извънземни. Да не се влизали да крадат там, извънземните. Що е то, попитахме и колегата Борислав Лазаров, автор на поредица документални филми за мистериите и НЛО. Обектът, който лети, наистина е НЛО, защото не знаем какво представлява. Но мисля, че е доста малък, за да има в него живи същества, които да управляват тази летяща чиния. Но не трябва да забравяме, че камерите, охранителните камери са по-малко чувствителни към светлина, с особен тип обективи са. И твърде е възможно, дори и незначителен обект да изглежда по много по-различен и драстичен начин. Все пак такива клипове трябва да се изследват. В случай, че извънземните в Исперих са факт, собственикът на автомивката не се притеснява от новия си служител. Очаква дори да му донесе късмет.